Здравейте, приятели! Днес още една идея за бърза вечеря. Е да, пак с артишок, но бързам да ви кажа, че ако този продукт не ви харесва особено, ако не сте го виждали, ако не можете да го намерите, не ви се занимава с него, можете да изпълните идеята спокойно с тиквички или с спанак. Защо не и с печени чушки. Но, както казах, ние днес ще използваме отново артишок. За тези, които все още не са гледали другите ми видеа с този продукт, ще покажа набързо тук как точно да го почистите и да го подготвите за готвене. Отстраняваме първо най-грубите външни листа, изрязваме цялата горна част, която също е груба и неподходяща за ядене. Ще загладим леко тук. Преди това сме подготвили една купа с студена вода, лимонов сок и парченцата от лимон вътре, за да пуснем вътре нашия артишок и да го предпазим от потъмняване, тъй като в досек с кислорода той потъмнява силно. Разрязан на 4, ето тук ще отстраним гласинките от вътрешната част и тези груби листенца. В описанието под това видео ще оставя линк към други видеа, в които ще видите още рецепти с този продукт. И така, ние се преместваме бързичко на котлона. В един тиган малко зехтин, скилитка чесън и пускаме вътре отседените от лимоновата вода парченца артишок. Малко сол. Ще капнем и малко вода, за да задушим продукта. Нужни са ви 10-15 минути, докато получите ето това нещо. Артишокът ще омекне и ще бъде готов за нашето ястие. А ние продължаваме с малко сос бешамел. Отново сме на котлона. Ще направим бешамелата с зехтин. Ако желаете, можете да замените с 20 грама масло. Извинете. Действаме по обичайният начин, докато получим една гъста консистенция. А това са останалите неща, необходими ни за рецептата. Съдът, който ще ползваме, с размери 20 на 20 см. Започваме с слой от сосът бешамел. След което ще сложим парченцата задушен артишок. Както казах, на негово място можете да сложите задушени тиквички или задушен спанак. Защо не и парченца изпечени зелени чушки. Следва малко формаджо. Формаджо е думата, която означава в италианският език общото наименование на всички сирена. Честичко ме питате. Формаджите могат да бъдат най-различни видове. В български език това се отнася за сирене, кашкавал и изобщо всички производни. И така, следва слои от прошуто кото, шунка, нарязана на доста тънко. И отново редуваме бешамел и останалите продукти. Приятели, искам да ви кажа, че сосът бешамел се продава невероятно и в България, не съм сигурна, но може би го има. И готов в този тип кутии, в които се продава сметаната за готвене. Да, удобно е, бързо е за жените, които са вечно заети, вечно бързат. Но ако имате възможност и малко време, пригответе си го дома, тъй като, знаете, готовите продукти винаги съдържат някакви консерванти, които не са абсолютно идеални за нашия организъм. И тъй като обещах да ви давам по някоя друга дума на италиански език, днешната думичка ще бъде меркато. Меркато означава пазар. От тук и супермеркато
наименованието за супермаркети, както ги знаем в България. А ние продължаваме с нашата запеканка. Странна дума, в моето детство тя не съществуваше. Днес се е наложила като дума, която означава нещо приготвено многослойно на фурна. Поне така аз си обяснявам. Завършваме нашето ястие с сос бешамел. Изсипете цялото останало количество отгоре. Позаравнете. Ще почистим добре съда, защото при печенето тези зацапани части ще почернеят, ще придобият един много неприятен вид, а и след това ще почистите доста трудно. Поръсваме обилно с пармиджано, което ще ни даде една хубава хрупкава златиста коричка и отправяме в фурната на 180 градуса за 30-35 минути или докато се зачерви достатъчно. И ето това е нашият резултат. Надявам се идеята и този път да ви е допаднала. Ако е така, подсещам ви да сложите лайк, да споделите видеото с вашите приятели, да ми напишете коментар, да се абонирате, тези, които все още не сте го направили. Натиснете и камбанката, за да получавате първи известията за новите видеа. А на мен, както всеки път, не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая бон апетито и до следващата интересна среща!